Господин Вински, честита победа, така доста нерви в този матч, но в крайна сметка Марек си тръгна с 3 точки и победата от Сипаря Бай. Прекалено много нерви даже, но хубавото е, че показахме пак характер, воля и най-вече желание. Това ни липса. Явно трябва или да почваме да играме с двама човека по-малко, или всеки матч да има някакви скандали, да почваме, освен още от тунела тук да почваме да се караме, да ни нервират малко и да почваме да играем. Много емоционален матч. Той Лахчев каза, че Марек победи с характер. С характер, за желание и не знам дали прави впечатление. Отново юношите влезнаха и помогнаха на отбора. И отново Робертин като резерва. Това вече 9-ти гол само като резерва. Явно това си моя Русия, да не спира да вкара. Да не спира да вкарам. Пожелавам. А кога ще играе, това си го решаваме ние. Според мен от вече кой мач? Вече пети кръг. Доказваме на цялата футболна общественост, ето казвам го най-отговорно, че това ръководство на Марек, цялото ръководство, не говоря аз, Светло Георгиев и цялото ръководство, като вземеш от кмета, тръгнеш през президента, тръгнеш през директорите, през всички треньори в школата, в договорки не влизаме. Играеме си да се развиваме. Градиме ново име на Марек, знаете, има глоба от преди време за някакви други неща. Предишния клуб. Казвам го още от сега на всички отбори. Не си правете устата въобще за нищо. Просто ние градиме. Може да паднаме. Никой не е казал, че няма да падаме, но си падаме с игра. Въобще другите отбори, не че са пребали нещо си искали по принцип, но просто ви го казвам, защото се говореха, звънеха треньори от други клубове, питат, силно ще им помагате. Да, ще им помагам, но няма да не е днешния матч. Има мачове тук натам, имаме преки конкуренти на Сапария Бай, които ще ни гостуват. Ако може да ги победиме, ще ги победим и така им помагаме. Мислим, че това по-голяма помощ. Добре, иначе като спортно-технически, като че ли нервите наделяха и много... Много нерви, но видяхте като се отвори пространство, като се разредихме един вид и двата отбора, като се разредихме и нещата си тръгнаха. Ние имаме тия бързите футболисти, имаме и хората, които в средата могат да подават. И виж как не се помогна. Ние имаме проблеми, ето казвам, дори да улеснявам треньорите на другите отбори, ние имаме проблеми, като ни се наредят отборите отзад в защита. 7, 8, 9 човека като застанат и няма пробиване. Вече нямаме идея. Трябва да работим точно върху това и мислим, че характер позитивно. Много ми хареса мача, защото има хубав завършек. Ако бехме загубили, нямаше да говоря даже, но така е. Сега Сапария Бай са на другия полюс. Мисля, че ще останат. Единствено съжалявам за кмета Калин Гел, защото ми е личен приятел и му казах, че ще му помогна. С каквото можем, имаме други мачове срещу преки техни конкуренти, с каквото може му помагаме. Дай Боже, Сапария Бай да останат. Двата клуба са на много близко разстояние, така че могат да си помагат с други неща. С обмена на юноши да им подаваме, защото аз съм говорил с техния кмет, неговата идея е да направи една силна местна школа. Тя е факт вече, 80 деца има при Костадин Джоргов. Има добри треньори в школата, добри млади момчета, може не са опитни, Крумчо и Джоргата, Коцката Джоргов. Хората работят с желание. Гледаме, че имат желание, искат нещо да направят. Ние имаме деца, ако някои деца от определен набор не може да се наложи пред нас, защото да отиде там, или обратното, защото да не вземе някои деца, може да си помагаме. Това ни е идеята. И днес сме говорили с Калин Гелев, ако тук е той, ако може двата клуба да си помагаме по някакъв начин. Всичко възможно ще направим, когато може да им помогнем да останат в група. Добре, последно, ако искаш да отговори съдията. Съдята ли? Съдята, да ти кажа честно, докато матча беше 0-0, до първия червен картон, момчето си свири нормално. Той после пак свири нормално. Обаче имаше ситуации, в които той получи 4-5 удара, те го ритаха го. Той даде един червен картон. Окей, един червен картон. И аз, защото знаех, че уплаши се, стресира се. Той на компенсация. Да, и веднага трябва да компенсира. Даже го предупредих Митко Владимиров, му казах, ти има само жълт картон от целия отбор. Ако реши да компенсира, тебе ще те изгони. Внимавай, не влизай на спортни влизания, играй в футбол. Точно така се случи. Първата ситуация, веднага жълт картон, червен и укрути матч. Е, така ли се укрутява? Като има, тогава му го дай този картон, а не да си ги измисляш, да мога да компенсираш, защото някои сте подбутнали, бутали и ритали, като си толкова смел, изведи 3 червени картона и матча няма да е така. Или пък го прекрати, като не става, го прекрати. Кой ти е виновен? Защото те бият, прекратяват. И после трябваше да се отива до батални цени от друга страна, да влизаме и ние в разправи, да се караме, като половината са, като и двата отбора сме от един град, се познаваме почти. И така, оттам тръгнаха напреженията. Но слава Богу завърши
този За нас завърши добре, за тях явно не е. Продължаваме. Има проблеми. Виждаш какво се случи са от тук нататък. Кадровите проблеми стават Така, сериозни. значи, Росен виждаш Йорданов пак... ето само, виждаш, днеска сме, аз ти казах преди мача, 13 футболисти от мъжки отбор с 5 от юношите. От тези 13 футболисти, 3 са с травми били, от които 2 играха титуляри. Наложи се двамата от юноши да влизат да играят. Играха добре, прилично. Но те играха добре, да, в понеделник играха. Сега играят и в петък пак. От БФС не искаха да преместят матча и сега в петък пак играме. През ден имаме матч. Много ни е трудно, а за другия матч вече не знам какво се случи. Ние къде ще събираме отбор, не знам. Росен Йорданов е аут, Митко Владимиров е аут, Дани Димитров е аут, 3 човека до тук. Имам един трайно наказан Сашо Близнаков с контузените и ние откъде да вземем. Дали Георгиев все още не е напълно възстановен, вижда се и от поведението. Ники Маринов не е още напълно възстановен, Кристиян Здравков още напълно не е възстановен, Енио Кръстовчев не е готов, ние с кой да играем. Пак трябва да вземем от юношите. А други четвъртък и те имат матч. И какво правим? Откъде да взимаме? Откъде не стигат? Сега... Но ще се постараем да измислим нещо. Само сега съм дал 4 дни почивка. Да не мисля въобще за футбол. За изборите. Това си техна работа. До понеделник пълна почивка. От понеделник започвам да мисля за мача с Белаца. И живи и здрави, точките ги имаме, ние да играем, да правим отбор, да се развиват тия млади момчета. Такива мачове им трябват. Такива мачове, да прегорят, да тръгнат да играят. Те видяхте, като станаскаха скандали, тогава почнаха да играят. Почнаха да създават положение. Първото година лежерно, бавно, не си даваме зор за никъде. Такива мачове ни трябват. Това е. Успех на всички. Чао.